И здравейте, приятели! Аз съм Криско БГ и това е YouTube канала на ShadowHX. Той качва много яки клипове. Всякакви качвам. Това му е единият YouTube канал. И трябва наистина да сте се абонирали за него, защото той качва много яки клипове. Наистина много яки. Другият YouTube канал му е този. И там качвам много яки клипове. И от двата канала си качвам. И трябва да сте се абонирали за него, за да му гледате клипчетата. И са много яки. И ако искате, може да му гледате GTA 5. Аз съм Спайдърмен. И това беше от мен, приятели. И чао!